Глоби и промени в работата на Топлофикация София заради голямата авария, която остави стотици хиляди хора без парно и без топла вода. Това обещаха от енергийния регулатор, а има ли вече яснота какви компенсации ще получат абонатите, останали на студено? Яна Николова потърси този отговор. Извънреден отчет за 6000 сгради в столицата. Така според Топлофикация всеки от клиентите може да бъде спокоен, че всеки един прекаран ден на студено ще бъде записан и клиентът ще получи подобаваща компенсация. Каква обаче тя, още не знаем, защото дружеството твърди, че още работи по методиката, която трябва да бъде приложена в случая. Потребителски организации обаче излязоха с предложение за всеки 12 часа на студено да бъдем компенсирани с 20 лева от сметката си. Студът в радиаторите вече е в миналото. Сега наред е въпросът. Каква ще е сметката? 190. И кой ще я плати? Когато стана аварията, 12 часа също не сме имали топла вода и парно. Очаквате ли да получите компенсация? Ами очакваме, но... Това «но» се оказват общите условия на Топлофикация, според които компенсации се полагат на тези, които са студували повече от 48 часа. Кой колко е ползвал в дните на аварията, отговорите дружеството смята да разбере от това място. Абонатната станция. Извънредно и безплатно Топлофикация снема показанията от 5700 абонатни станции, захранвани от ТЕЦ София Исток. Данните в абонатната станция се пазят 36 месеца назад. Целта е да бъдем максимално коректни, за да не остане никакво съмнение в нашите клиенти, тогава когато ние предложим методиката за обезщетението. Само че такова, оказва се, няма да има за тези, които студуваха в Люлин и Надежда. Ние успяхме към Люлин и Надежда да се справим в рамките на не повече от 10 часа. И докато радиаторите в града изтиват, телефоните в потребителските организации буквално прегряват. Активни потребители, добър ден. Нито потребителите, нито експертите по техните права са съгласни с тези правила и предлагат промяна. Да бъде фиксирана сума и да бъде еднаква за всички. Не само след първите 48 часа, за целият период, в който услугата не е била получавана. Например, 20 лева на всеки 12 часа без топло, които после да бъдат приспаднати от месечната сметка. Идеята е обезщетението да се начислява автоматично, без да е нужно да подаваме заявление за това. Енергийният регулатор обмисля сериозно тези предложения. В момента за отнемане на лиценз не можем да говорим, но за глоби на Топлофикация сигурно, при положение, че се установи, че не са си изпълнили точно лицензионни дейности, може да се стигне и до глоби. Какъв ще е техният размер, предстои да разберем. За новините на Нова, Яна Николова.